Сигнал е факт. Парвис Омарбаев, 2-0 за Локомотив. Прикова на място бе Георги Георгиев, а Локомотив Пловдив вече води с 2-0 дома. Петнадесетина минути след първия гол Омарбаев горчава допълнително живота на Иван Колев и компания. Смърфовете определено летят в този матч. И определено много стрем гол са се устремили към трите точки и днес. Ето отново тази дистанция, която Парвис Омарбаев направо обожава. Много елегантно изпълнение.